Дубъл втори. След кратка почивка на пейка, с събрани малко свежи сили, продължаваме буквално там, откъдето бях стигнал. Няма да проверявам подробно видеята. Най-вероятно знам, че леко се клати камерата, защото няма как да бъде напълно статична. Но, каквото такова е казал авторът. Ботаническата си е ботаническа. Само показвам. Това дърво е мега огромно, човек. Мега огромното нещо е това. Гаси му този парк, човек, няма свършване. Аз съм от едната страна, насам има безумни алеи и всичко това трябва да се обикаля. Оттатък до езерата още паркове, а днеска до 3-4 часа тук ще бъде някаква лудница. Определено, ако искаш свежо място за отдих, което да ти напомня природа, да ти напомня малко повече чистота, да изпразниш съзнанието, без динамика на улиците, отиваш нагоре към Палермо, Плаза Италия, паркове колкото искаш, човек. Паркове да искаш. Място за отдих. Буквално направено като дед викаше дядо ми Сайвана. Все още не мога да схвана каква е водата, каква е логиката й. Дали реално напоява нещо или по-скоро намалява прахоляка, който се вдига. Безспорно, градините около Палермо стават едно от любимите места в Буенос Айрес и категорично бих препоръчал всеки, който по каквато и да е причина се окаже в Буенос Айрес, незабавно да се евакуира тук. Определено извъртях от другата страна и
изглежда далеч по-бедничко. Това е като квартал в голям мегаполис, където вече не можеш да намериш най-красивите места. Малко по-страни, но все пак човек като търси, сам може да се създаде усещане за красота. Дори едно куцо магаре, като го погалиш, може да ти стане достатъчно мило и приятно. Знам, че дрънкам глупости, но ми е все тая. Клипчетата са си мои. Не подлежат на световна слава.